Това също, уважаеми зрители, интервю, което ще видите в целия му вид през август, лятото. Надявам се ролята на жената да не стане по-малка само за един месец. Убедена съм в това. Добър вечер на Мартин Николов. Грабна една награда, така изневиделица, дойде в Нюсрума, само лекичко показа лентата на 3-минутния си късометражен филм. Една прекрасна зелена идея, която той искам да представи най-добре. Аз я слагам в графата всичко върви към самообслужване. Запалват се хора на митинги. Като че ли в този свят на потаено и видимо напрежение ще се върви по някакъв начин всеки в своя дом да се задоволява, да се обръща към зеленото, истинското. И в такъв контекст Мартин спечели своята награда. Точно така, аз искам даже да я покажа наградата. Това е в същия контекст, в който и ти говориш за възобновяемите енергийни източници. Това представлява една чанта с фотосоларен панел, която може да зарежда GSM, таблети, iPod-и. Е много практична, удобна за екскурзии, за планината. Ти не ходиш на протести? В смисъл, ако увеличат тока, ти нямаш нужда да протестираш. Да, чак до там не стига панела, но направих един филм за човек, който си инвестирал на покрива, си е сложил много по-големи от този фотоволтаик и наистина му стига, за да си покрие нуждите и разходите. Мисли напред човека. Да, от електричество. Как го намери? Намери го. Да, той е така, смея да кажа, че той е един от рационализаторите, смисъл един от първите, които се впуснаха в такова нещо и в собствения си дом, в къщата в Банкя си е направил фотопанел и наистина е достатъчно, за да си покрива поне елементарните нужди от електрическа енергия, захранва си компютри, къстофони, музика, радио в къщи, телевизор. Може би наистина изхода е да мислим по-свободно, по-самостоятелно. Свободата е навътре. В този контекст, в това иначе по-политическо предаване влиза Марти и за лисане да се похвалим, се сещам, че не казахме кой дава наградите. Фундациите Кредо Бонум, ВВФ, Българска фотоволтаична асоциация. Това не е реклама, ти просто попадна случайно. Преди да дойдеш тази телевизия май, нали? Да, преди да дойда тук. И Българска ветроенергийна асоциация бяха направили конкурс за късометражна кратка ВИ история. Нека сега видим този човек да вземем ум на заем, сила на заем, да се спасяваш сам. Много са ми интересни и изпитвам удоволствие алтернативните източници на енергия. В случая, тук на покрива съм си направил тази слънчева батерия, която директно преобразува с фотоволтаични панели слънчевата енергия в ток. Това, което виждате, 1 киловатт дава в слънчево време 1000 ват, 1 киловатт. Значи, си го обърна внимание, в цялата ми къща постоянно тихичко свира една музика навсякъде. Това, например, също е с едно радио, захранено от слънчевите панели. И това ми беше мечта по-рано на времето, като направи, като седнеш човек в туалетната, в банята, да ти свири музика, това е върха на лукса, нали? И си го направих. Тук обърнете камерата, например, към тази мачта. На нея, освен на антените, които са ми хоби и професия, те са ми професия, да се вижда слънчевите панели, които могат да следят слънцето. Един компютър максимум е 200 вата, значи това може да захрани 5 компютъра. Значи други са панелите, които се използват за отопление и те преобразуват директно, нали, топлят вода. Тези са за производство на ток. Те са от полупроводници, нали, вътре са силициеви кристали, които като едни големи диоди, ПН преходи, преобразуват директно слънчевата радиация в електричество. Зареждат акумулатори и с вече инвертор, който е, нали, от постоянно напрежение в променливо, може да се получи най-популярното напрежение, което е 220 волта, нали, за домашните консуматори. По принцип на Запад, в Германия, целите покриви на къщи вече се правят масово така
и получената енергия даже не е необходимо да се съхранява в акумулатори, а се отдава в мрежата. Тоест един интелигентен дом, нали, смарт хом, както му казват, като има излишък на енергия от слънчевата батерия, дава на другите да консумират и това става с отчитане с втори електромер, друг електромер. Значи, т.е. къщата, която има излишък на енергия, отдава в мрежата, а която има необходимост върнат за хората в къщи, нали, и си включат консуматорите, консумират от мрежата. По този начин, по много екологичен начин, без да се емитират никакви, нали, въглероден двуокис и други парникови газове, се подпомага енергетиката. И това е бъдещето. Много романтично завършва. Находката е човека, така разбирам. Да. Историята му беше интересна. Да. Знаеш, при нас в нашата работа е най-интересен е събеседник. Абсолютно, герой да има съдба. Той ни прави предаването, както се казва. Обаче сега искам, понеже говорим за зелена алтернатива, така иначе на всички пространства, извинете, искам да те попитам, ти обезпокоени си сега зелените шери да влизат в ново дясно блок 5 в 1. Те нали бяха против АЕЦ Козлодуй, нали бяха и са против всички проекти, които дупчат като сирене земята ни за шистов газ. В крайна сметка аз искам да те попитам дали с железни ботуши не влизат също много мафиотски интереси и как се ориентираш и новото дясно в един коментар. Зелените в дясното пространство, по принцип, ако говориме в Европа, зелените повече клонят в лявото пространство, но в България по принцип това всичко е наобратно. Да, така е. Още от якобинците е различно. Имат общи допирни точки с нали, дясното, които са против АЕЦ Белене и против ядрените реактори изобщо в България, против газопровода Южен поток, който се смята, че нали, ще ни вкара в още по-голяма зависимост от Русия. И съвсем се объркваме, или не е нужно да сме наясно? Те пък имат различия по отношение на шистовия газ и по отношение за тютюнопушенето. Кога зеленото е чиста кауза тогава? Това го знам. В смисъл, може би и зрителите. Трябва да се намери баланса. Във всяко едно нещо в природата трябва да се търси някакъв баланс, компромис. Не може да съществува нищо в чиста форма. Трябва да се търси компромиса наистина между индустрията, между новия технически прогрес и зелената идея. Не бива едното да е за сметка на другото. Не бива Да, разбирам. Да имаме технически прогрес, в същото време да си разрушаваме природата. Разбира се, това е все по-трудно в момента да се намери този баланс, но това е пътя, наистина. Трябва аз съм за. Наистина, зелените трябва да влезат в дясното пространство, да потърсят общи допирни точки. Политиците, Марти, мисля си съвсем да си направи анонса към СДС, новото говорене и новия лидер. Има ли значение за зеленото пространство около нас езика, когато един политик е, да речем, от зеленото пространство или от което да било? Как езика руши атмосферата? Винаги езика е на първо място, особено в политиката. И това няма как да е иначе, защото политиците основното средство, изразно средство, както и на нас журналистите, е езика. Някой особено скандализира ли те тая седмица, богата на примери и оксиморони? То винаги има скандали в политиката, без скандали не може, но това са търсени скандали, според мене, които да нагнетяват, както се казва, атмосферата, а не толкова като не са градивни скандали тези. Да. Аз искам сега да завършим, понеже говорим за дясното и не е точно ясно. Чух, че зелените може би от този блок 5 в едно са се разочаровали преди да се запознаят с баща си, както се казва. Да, има данни, че са се разочаровали именно от старите хора в политиката. Те искат да се свържат с нови лица, искат наистина дясното пространство да се ръководи от нови личности, а не от старите личности. Визират Иван Костов и добре познатите ни лица.
Благодаря ти. Надявам се да си направиш цял апартамент от такива награди, в които се пести слънчев колектор, може би някакъв, не знам, кажи някое друго такова енергийно еко съоръжение. Има много такива. Пожелай си. Да, пожелавам си, разбира се. Може би слънчеви батерии, да, цял покрив, такива конструкции.